Ежедневна хармония за тялото. Избор на вода Бачково. Избор на живот. Национална информационна кампания на Министерство на отбраната «Бъди войник». Представителният ансамбъл на въоръжените сили, прекрасните изпълнения от различни жанрове и стилове, обединени от непреходната сила на изкуството. Изкуството, което строи своеобразни мостове между хората от всички краища на света. То преминава териториални граници, прегради и различия, сближава дори непознатите и въздига човешките души в други измерения. Основна характеристика на ансамбъла е онзи патриотичен заряд, който се предава на публиката в по-модерен и по-съвременен вариант. Духа и ценностите на дедите ни, на по-младите, които идват след нас. Както често споделя началникът на ансамбъла, госпожа Снежина Темелкова, армията е призвана да защитава и нравственото пространство на страната ни. Богата и разнообразна е творческата биография на армейския ансамбъл. Гастролирал многократно в редица страни, той е приет радушно както и от военнослужащите, така и от гражданството. Заедно с гвардейците и духовия оркестър, ансамбъла участва в церемония спектакъла «Искри», който е емблематичен за националната гвардейска част. Началник на представителния ансамбъл на въоръжените сили е госпожа Снежина Темелкова. Здравейте, госпожо Темелкова. Здравейте, приятно ми е да бъдете наши гости. Благодаря ви, за нас е чест, разбира се, да присъстваме и то във вашата тренировъчна зала, нали така? Една от нашите репетиционни зали, това е залата на танцовия състав, танцов състав Алгара. Освен че сте началник на представителния ансамбъл, вие по принцип сте и сценарист. Не само на ансамбъл, но и като професия. Ами, текстописец. Имам доста професии. Основната ми професия е певица.
Така ли изненада? Аз съм завършила музикалната академия с пеене и с флейта при, Бог да го прости, професор Симеон Щерев. И вие ли сте била в флейтист? И доста години съм била солистка в ансамбъл на транспортни войски и на строителни войски. Общо 17 години съм била в тези два военни ансамбъл. Тоест, обърках се. Сценарист, редактор. Започнах да се занимавам в тази сфера, когато започнах работа във военния телевизионен канал. Аха, ето започваме от някъде. Но, защото каза, че всяка стъпка в живота на човек е, не е Божия случайна промисъл. Мисля, че не е случайно, защото точно тази дейност ми помага сега в работата тук, заедно с гвардейския представителен духов оркестър и с нашия ансамбъл. Допълва ви. Но и като цяло знам, че сте текстописец и сте писали различни текстове за много колеги. Не толкова много, но съм писала и пиша. А имате и успех? Надявам се. Така, как попаднахте в редиците на въоръжените сили? Ох, това е карма. Така се случи още като дете. Аз съм от град Шумен, родена съм Шумен. Още като дете моите близки ме заведоха в, тогава беше деня, дом на Народната армия, сега се наричат военни клубове, където имаше много силна дейност на художествено-творчески състави. И аз бях 10 годишна. Тогава започнах да пея към естрадния състав и първото ми отличие беше от 4-ти републикански фестивал на художествената самодейност. Спечелих бронзов медал. Страхотно. Така че така съм тръгнала и моята детска мечта се осъществила, доразвила и смятам, че в настоящия момент, тъй като все пак нося паметта на така поне смятам на хората, които преди нас са минали през редиците на военния ансамбъл и на ансамбъл на строителни войски. Смятам, че това трябва да го съхраняваме, да го доразвиваме и да пазим тяхната памет и техните завети. Тук при нас ще видите на входа е портрета на нашия създател, създател на армейски ансамбъл, на военния ансамбъл. Той е създаден на 1 октомври 1944 година. Това е доста назад във времето. А преди една година се навършиха 75 години от създаването на военния ансамбъл и Съюзът на българските музикални и танцови дейци почете изтъкнати наши дейци, началници на ансамбъла в различни периоди от неговата дейност, бележити композитори и нашия създател Драган Прокопиев като наш родоначалник. А какво общо имате с военните обучения? С военните обучения? Ами това беше много странно. Да, мога да ви кажа една интересна история. Искахте интересни истории. 3 години и половина работех в военния телевизионен канал като музикален редактор и сценарист. Бях отговорен редактор музика и забава. И тогава създадах едно много хубаво предаване. Rock and Heavy с Томас Пространов. Аз лично го смятам за моя рожба, защото аз съм го измислила в главата си и съм поканила Томас Пространов и заедно създадахме нещо много интересно през годините с много голям зрителски интерес. И един ден съвсем случайно, бидейки във военната телевизия, аз видях една обява за кандидатстване във военната академия и реших да кандидатствам. Бях вече на 40 и кусор години и моят приятел Томас Пространов ми каза: ще ходиш сега да учиш някъде. Лутомора няма. Обаче това наистина е бил пръста на съдбата при мен, защото освен, че образованието ми е помогнало и че ми е дало много така контакти с хора от тези среди и едно мога да кажа така военно не крайно, но едно военно обучение, което е необходимо за всеки, който работи в армията, защото армията се слави с една дисциплина, с една сериозност към поставените задачи, които се изискват, но и нашите хора ги имат. Бих дала за пример, например, нашия солист Турлин Горанов, Гуна Иванова, които са кадри още от строителни войски и те наистина са така еталон образец за човек с професионално отношение, с една така дисциплина, която са си
те изработили през годините и това се вижда в резултатите им в професията. През годините на своето съществуване, представителният ансамбъл на въоръжените сили се утвърждава като един от основните културни и творчески институти. Официално е създаден на 1 октомври 1944 година, когато се взима решение към Министерството на войната да се създаде представителен хор. През 1948 година, със заповед от 19 април, военно-представителният хор се причислява към Централния дом на войската. По същото време към него е включен и танцов състав от 10 човека и хореограф. С преминаването към Централния дом на войската, военно-представителният хор се преименува в военно-представителен ансамбъл – ВПА, което отговаря на неговия нов облик. Наред с натоварената концертна програма, ансамбълът още от самото начало оказва помощ на войнишката художествена самодейност. От месец март 2009 година ансамбълът на Българската армия е в състава на Националната гвардейска част. Днес той се нарича представителен ансамбъл на въоръжените сили. Отново известни и любими български изпълнители са част от афиша на ансамбъла. Към днешна дата много любими и известни изпълнители са от афиша на вашия ансамбъл. Да изброите някои от имената за нашите зрители. Наши солисти сега са Орлин Горанов, Марги Хранова, Роси Кирилова, от областта на фолклора Гуна Иванова. Нейните две красиви внучки са също при нас, съвсем най-новото ни попълнение, Ива и Велислава Костадинови, които в момента са много модерни и много са харесвани от новото поколение. Райко Кирилов е наш солист, Бойка Дангова, Таня Допаринова, имаме един много хубаво дамско трио, фолклорно трио Ладена, като може би най-старата група, като създадена във времето, това е емблематичният квартет Армейска песен, защото той е създаден още през 1957 година. В ансамбъл на армията и после преминава към новосъздадения естраден ансамбъл. Нашите момчета не са от 57 година. Да, познаваме ги, съвсем млади момчета. Но репертуарът е почти същия. Дори тогава, когато чествахме 75 годишнината от създаването на военния ансамбъл, се опитахме да възстановим този репертуар, който те за първия концерт са изпяли. Имаме го запазен като архив. Така че ние се опитахме да направим ето тази възстановка на онова време и те пяха наживо с акордеонист, както са били тогава. А сега имате и ново попълнение. Един господин с хубав, красив тенор. Глас тенор. Да, откраднали сме си го от вас, мога да кажа. Само, че вие ни го взехте първо. Значи, така ли? Веселин така ли се случи? Беше един от тенорите на квартет Армейска песен до 2007 година. Тогава три от нашите момчета отидаха към ансамбъл Българе. Сега обаче той се върна при нас. Имаме още едно ново попълнение. Това е нашият актьор Явор Вълканов. Съвсем е млад. Той завърши наскоро последния клас на Стефан Данаилов. И веднага пък го поканиха и в Народния театър да работи. Тоест имате си актьори, както предположих в началото. Имаме. И за финал да пожелаете нещо на нашите зрители. Аз искам първо да пожелая нещо на моите колеги, да им пожелая една хубава, вълнуваща и изпълнена с много успехи и творческа година, да не се отчаиват въпреки всички неща, които се случват в световен мащаб и да творят така, както през миналата година повече неща творихме, отколкото реализирахме по обективни причини.
Да благодаря отново на нашето ръководство, че ни помага, защото нашите планове без тях няма да видят бял свят. И колкото и да е клиширано да кажа да бъдем здрави и да сме здрави наистина, да не губим вяра, че утрешния ден ще бъде по-хубав и да гледаме смело напред. А на вашите зрители пожелавам дълбоко в себе си да пазят онзи пламък на българския фолклор, който ни е съхранявал пред годините и ни е пазил като нация, защото това ни е съхранявало и това е нещото, което ще остави България да съществува като държава вовек и веков. Нашата вяра и нашите традиции, които предаваме на нашите поколения след нас. Аз ви пожелавам да бъдете все така продуктивни, все така прекрасни и успешни и продължавайте да пазите българския дух в сърцата си и да разпространявате тази любов и тези прекрасни моменти зад граница. Благодаря ви за това. Благодаря ви и в родината. И в родината, да. Точно така. Благодаря ви. Благодаря ви. През най-тежкото време на пандемията от COVID-19 през 2020 година, изпълнителите от представителния ансамбъл на въоръжените сили, като всички артисти по света, бяха лишени от възможността да показват своето изкуство на сцена и затова се насочват повече към творческа работа, като създаването на песни. Една от тези песни, създадени през този период, вече има и своя клип, в който дейно участие взимат и гвардейци от Националната гвардейска част. Песента се нарича «Децата на България». Музиката е на Райко Кирилов, текстът на Снежина Темелкова, а аранжиментът на Светослав Лобошки. Изпълняват я солистите от ансамбъла на въоръжените сили Гуна Иванова, Райко Кирилов, Емилия Валенти, Ива и Велислава Костадинови. За песента е изработен професионален клип с участието на гвардейци, а основна тема са напусналите родината ни младежи, които като златно жито посипват чуждите земи. Децата на България посипали като златно жито чуждите земи. Децата на България тъй липсват ни, да се върнат, майко, и ги призови. Гърно, четири крачки на предходо. Марс! Яс! Но! Ля-ля! Но! Водно купеш. Какво е усещането да застанеш пред такива велики хора, имайки, знаейки какво означава перото и калпака на един гвардеец и с сабя в ръка, насочена точно където трябва и както е по протокол, да застанеш пред тези хора? Какво усеща, какво изпитва в този момент човек? Много неща мога да си представя, но не мога да го конкретизира. Може би вие ще обясните. Не е лесно. Не е лесно. Не. Значи сега ще... На мен не ми е лесно дори въпроса да задам. Не знам как нямам думи. Сега така ги уча аз момчетата. Първо, за да излезеш, да рапортуваш,
трябва да си много подготвен. Като казвам много подготвен, и физически, и психически. По принцип трябва да се абстрахираш от абсолютно всичко наоколо. Знаеш какво трябва да направиш, защото всички тези, както казах, дали са 150, дали са 200 човека, всичко зависи от теб. Каквото кажеш ти, това е. Каквото направиш ти, това е. Каквото изкомандваш, това е. Но пак казвам за оная сглобеност. Когато всичко си е на мястото и всичко е натренирано, както видяхте и днеска в най-големия студ, ние тренираме, защото утре си имаме ритуал. Да, да, който също ще покажем. Да. Когато всичко е до такава степен отренирано, че става като автоматизъм, няма начин да се сбърка. Но тръпката, той треперенето на крака, свиването на стомаха, да. Някой те гледа, просто гледа през теб, т.е. имаш чувство, че ти чете мислите и така нататък. Наистина, доста е, как да кажа, Специфично, може да си обясни. Значи ли, че всеки път си наистина на нов и нов и нов изпит на живота? Абсолютно. Всеки път. И без значение на кого се рапортува. Да, едно е на, примерно, господин Путин, друго е на господин Буш и така нататък. Но към момента това наистина са едни от най-влиятелните мъже в света. Така е. И в същото време той е земен. Защото, примерно, след това, като отидохме на следващото мероприятие, господин Путин изтисна ръката и си поговорихме. Да, което е съвсем в НДК-то ходихме на една друга и съвсем нормално се държи. Днес аз и екипа на предаването станахме свидетели на абсолютно желязната и бих казала жестока дисциплина тук. Начина по който се придвижват военнослужащите, нали все пак така мога да ги нарека, защото те са гвардейци, но преди всичко са и военнослужащи. Начина по който отдава чест маршовата стъпка и всичко останало прави впечатление, че е в пъти повече. Как се постига подобен синхрон? Това ни е преди малко, като каза, хляба. Това ни е нещото, с което не можем да допуснем да отиде някой да стъпи на криво, защото, пак казвам, се едно цялото мероприятие отива по дяволите. Всеки един член на екипа знае какво се иска от него и до болка му е познато. За това, пак казвам, тежко е тук. Много е тежко. Но пък е уникално. Уникално, да. Наистина е уникално. И за финал бих искала да ви попитам какво знаем, че вече разбрахме, че голяма част от новостите и дисциплината, които видяхме, са въведени от вас. Все пак вие сте авторитета. Всичко това зависи от самия командир. Разбира се, абсолютно е така. Но какво все още не сте успяли да въведете или ви се иска да въведете като командир? Значи, по принцип, както казах ти, много от работите сме ги... Не мога да кажа, че сами съм ги въвел. Просто аз взискам най-много за тази работа. Да, бил си по-взискателен. Да, това е ми е вероятно, че трябва първо да си... Към себе си трябва да си безкрайно коректен и взискателен, за да искаш към другите. Тоест, първо трябва да покажеш и тогава да взискаш. Не можеш да кажеш ти, що дойде и 15, а аз да дойда и 17. Не може да се случи. Тоест, трябва пример. Да има пример. Ама примера не е единичен. Той не е само в гвардия. Той трябва да и като излезеш и отвън, пак е същата работа. Защото той човек се гради. Не може цял живот да се става в 5:30 и да почнеш да ставаш 10:30. Не се получава. И същото време, момчетата, които идват, те не са свикнали на тази работа. Някои са по... Как да кажа... Не са по-лежерни, примерно да, са били... Да, по-бавнички, има манталитет, тип има живот. Точно така. Но тук се взиска нещо съвсем различно. Аз ви благодаря, че ми позволихте да се докосна, макар и за кратко, до ежедневието на българския гвардеец. Пожелавам ви да бъдете преди всичко живи и здрави, защото особено в днешно време, по време на пандемия, разбрахме, че животът и здравето са най-ценните неща. Но пък в крайна сметка те ни дават стимул да сбъдваме мечтите си
и да показваме на хората, да, че можем само напред и да, нагоре. Точно. Благодаря. Благодаря. Освен представителни ритуали и церемонии, гвардейците се готвят и за универсални бойци, като редовно участват в тактическа, строева, физическа и огнева бойна подготовка. Въпреки лошите метеорологични условия, на учебен полигон Сливница те изпълняват своите нормативи. Стройните гвардейски редици са част от визитката на България. Да станеш гвардеец, може би за някой от вас е една детска мечта. За нещо, което може да превърне младото момче в истински мъж, с морал, ценности и всичко, от което се нуждае, за да израсне и да живее животът, който заслужава. Мечтаете ли? До скоро! Да носиш гвардейска униформа е въпрос на чест и отговорност. И вие имате тази огромна отговорност към нашите предци, които защитаваха и градиха България. Вашите усилия са мостът между историята и утрешния ден. Продължават каузата за достойна и силна България. И ако вие искате да станете един от тях, чуйте техния призив. Попълнете нашите редици. Нека заедно да служим на България. С чест и достоинство да носим гвардейската униформа и любовта към родината в сърцата си. Национална информационна кампания на Министерство на отбраната «Бъди войник». Ежедневна хармония за тялото. Избор на вода Бачково. Избор на живот.